Архитект Георги Станишев имаме по скайп. При мен каня и моят гост Александър Йончев, също архитект, с който ще си говорим по същата тема. Заповядайте, господин Йончев. Първо ще да коментираме с господин Станишев, който познава лично Заха Хадид. Работил е с нея. Какво явление беше тя и какво представляваше, господин Йончев? Заха беше човек с необикновен мащаб на мислене, което рядко може да се срещне в днешната епоха, в която предимно архитектурната професия се опитва да се члени на отделни секции и парчета. Докато тя беше една от, може би, рядкия случай на ренесансови личности, попаднала в друг епоха, в друг век. И основният мотив беше, в смисъл, основното наследство, което тя оставя според мен, не е толкова в количеството сгради и не точно реализациите дори от проектите и са най-ценната част от това, което е направила, а по-скоро тя научава днешната архитектурна култура да изгражда мостове между различни култури, времена, епохи. Тя го прави с творчеството си. Реално погледнато, едно от най-ранните увлечения, което аз правих интервю с нея още 89-та година, когато тя още не беше звезда от този порядък, от какъвто порядък тя напусна света ни. Но в нейното студио вече висяха работи, които сочиха основните тенденции и мостове на влияние, които тя практически не скриеше от света. Това беше руски конструктивизъм, Малевич, Лисицки, естествено и Леонидов и много други. Сега с господин Йончев в студиото за ролята на Заха Хадид, ако се опитаме да съпоставиме с други течения. Господин Станишев спомена мостова изгражда. Ами точно това е според мен силата на Заха Хадид, че тя успя някакси да размие границата между архитектура и изкуство. За разлика от много други архитекти, които се фокусират изцяло върху архитектурата като наука, Заха Хадид има един уникален почерк, който до голяма степен я приближава до хората на изкуството като цяло. Това е доста уникално явление, което трудно може да се види, трудно можем да я съпоставим с някой друг, тъй като няма за момента последователи. Нейният почерк е доста труден за имитиране или за продължаване, тъй като е доста специфичен. Господин Станишев, тя лесен човек ли беше за работа? Защото такива, определени като гении хора, често пъти много трудно се работи с тях и са много взискателни. Аз трябва да призная, че аз не съм работил с Заха като архитект. Ние просто поддържахме едни достатъчно дълги отношения. Бих ги нарекал и приятелски. В частност и особено с нейния партньор Патрик Шумахер, който е единственият партньор. Така че не я познавам в процеса на работа, но всъщност мащаба на нейната воля и на жестикулацията, която тя оставяше в самото пространство, което се намираше, говори много добре като един микросвят за това какво тя направи в универсума на самата, на архитектурата. И аз не мисля, че тя няма, може би тя няма последователи, които я възприемат като стилистика и като, повтаряйки нейните формални жестове и така нататък. По-скоро тя има последователи, за които тя е идол и еталон на професионално поведение. На начин на преодоляване на граници, които всъщност съществуват пред нея. Граници на архитектурата. Граници на това, което ние считаме за архитектура. И тук с колегата Йончев аз съм напълно съгласен, че една от границите, които тя премоства с лекота, е между изкуството и архитектурата като цяло. Много благодаря, господин Станишев. Границите между изкуството и архитектурата. Сега. Архитектурата не е изначално изкуство. Всички сме, много хора всъщност, всички са чели Нотре Дам де Пари, книгата, в която Юго обяснява архитектурата какво е изражение на човешката креативност. Не е ли днес така? Твърде бизнес ли е станала? Къде е? Защо пък тя пък е толкова важна, като е прекрачила тия граница? Ами вижте, когато е написал книгата си Виктор Юго, архитектурата е била на съвсем друго ниво. Знаем, че във Франция архитектурата е била към Академията за
изящни изкуства. Т.е. тя винаги е била считана във Франция като изкуство. Само че в наши дни нещата са малко по-комплексни, тъй като има страшно много нови тенденции, норми и така нататък, които се появяват с течение на времето, и архитектурата придобива до някаква степен малко инженерна също част като специалност. Тоест, за момента не можем да разчитаме на това, че архитектурата е само изкуство, тъй като в изкуството, така да кажем, изкуството е безплатно, в кавички бих казал. Тоест, това е един жест човешки, който не носи същата отговорност, каквато носи архитектурата. Разбира се, и двете ги свързва културната отговорност и това в създаването на ценностна система у хората, но в архитектурата има и чисто, как да кажа, една по-стриктна отговорност, която трябва да се спазва, тъй като говорим за човешки живот и в архитектурата се живее. Тоест, архитектурата вече не се мисли само като красивото изразяването на таланта на архитекта, той се съобразява с страшно много, ако щете, регулации, ти като каза норми, това ли имаш предвид или по-скоро говориш... Точно това имам предвид, да. ...за точно. Норми вътре в самата гилдия, която... Има, след естетически... това има така наречени течения, разбира се, в архитектурата. Има архитекти, които все пак продължават да размиват границите между архитектура и изкуство. Но като цяло това са малцинството. Нали? Мнозина работят архитектурата като една почти инженерна специалност и тези всичките новопоявили се норми в цял свят, в Европа страшно много такива, до голяма степен ограничават архитектурата и съответно майсторството на Заха Хадид беше в това, че тя дори до ден днешен, до последно, тя успя да се пребори с всичките тези норми, да запази почерка си на архитект, който се стреми към един жест на изкуството, така да кажем. Очевидно е била и интересен човек, и голям творец, за което вие с господин Георги Станишев, който я познава лично, Александър Йончев, който беше тук в моето студио, успяхте да разкажете накратко, но пък вдъхновявайки, надявам се, нейни последователи и зрители. Много благодаря за участието и на двама ви. Продължаваме сега към спорта. И това, което предстои да ни кажат колегите в емисията, поглеждам дали имаме готовност за включването на спорта. Уви, не, а междувременно ще се възползвам това, че си тук, да ми помогнеш в тази деликатна ситуация и да те питам Айн Ранд, която издава нашия колега Калин Манолов, колко хора според тебе, и всъщност толкова ли много вдъхновява тя истински хора на архитектурата, или по-скоро това е един роман лирически, който няма нищо общо с истинския творец архитектура? Ами вижте, за съжаление имам чувството, че не вдъхновява много хора, много архитекти, а би трябвало, тъй като историята, чисто от архитектурна гледна точка, дори без да говорим за философията зад книгата, която се крие, е страшно, страшно поучителна за всеки архитект и мисля, че би трябвало да се отделя много повече внимание. Това е интересно. И препоръчвам на всички колеги наистина да анализират даже този роман, тъй като... Благодаря за препоръката. Любопитно, че самата Ранд не е архитект, тя е историк и философ и така нататък, обаче явно е намерила някакви общи штрихи с вас. Още един път благодаря този път официално, Влади.